имаме качествени хора, които стават за еврокомисара. И Кристалина Георгиева, и Надежда Михайлова, и Кристиан Вигенин, Ивайло Калфин, Петър Стоянов. Това са хора от дясно, от ляво. Въпрос е да се признати хора, като изключим господин Станишев, и той няма право да определя кой да е еврокомисаря. Господин Орешарски и неговото правителство загубиха легитимност. Който да е той, нека да е професионалист, експерт и прият от цялата общественост, а не както става сега, на тъмно. Чуваме, че господин Орешарски носил кандидатури в джоба си, но как се казват тези хора, никой не знае. Лошото е, че дори да е качествен човек, той няма да има подкрепата на всички партии на обществото. Трябваше петте партии, спечелили избори европейски, последните легитимни избори, на всичкото отгоре европейски избори, да бъдат събрани при него, като единствената територия, на която този разговор може да се състои, и заедно да избират кандидатурите, програмите и постовете, за които кандидатстваме. Между другото, това беше тезата на господин Юнкер, с когото аз разговарях и публично, и на четири очи миналата седмица. Той обратното каза, че няма да предлага постове, а иска да чуе какви са желанията на държавите. Знаете, че всяка партия в момента прави своите спекулации, пуска своите слухове, за да получи постове. Най-добре да вземем външна политика, енергетика, земеделие, но най-добре беше това да бъде обсъдено в формат партии от Европейския парламент и кандидатурата да бъде единна, излучена от нас. А дори да са три кандидатури, да сме ги одобрили. Ние вчера бяхме на дебат за приема на няколко еврокомисари в нашата група на консерваторите. България дава лош знак с друго, със своята политическа нестабилност, със своята неяснота, с факта, че за няколко месеца ще смени три правителства, че не сме подготвени, не сме готови да излучим консенсусна кандидатура за европейски комисар, така както направиха и други държави. Тъй като европейски депутат, лично бях в администрацията на Барозо и занесах искането ми с писмо, молба за обезщетение с 20 милиона евро на живущите в квартала Спарухово. Описах трагичната история. Имах подкрепата на групата на консерваторите. Четах лично в група мотива за това мое писмо. Господин Камал разговаря с Барозо на четири очи, подкрепи това искане и вчера изтече информация, че господин Юнкер е заявил, че един от приоритетите на това, на новата комисия, пък и на старата начало на господин Барозо, трябва да бъде отпускането на чрезвичайна помощ за засегнатите райони в Североизточна България. Това фигурира в официален текст на Европейския парламент. Така че аз се надявам, че съм си свършил добре работата и пари частина до хората. Най-важното, което трябва да знаят българските граждани, е, че тук работата се извършва основно по парламентарни групи. Тук работата не се върши в пленарна зала, а в комисии, в групи. Аз отказах поста координатор, което ми беше предложен на енергийната комисия, защото това е висок, но административен пост. Аз съм в кампания в България и кандидат съм да спечели изборите на 5 октомври. Респективно ми беше направено предложение вчера, което беше изненадващо много за мен. Това беше в началото на изпълнителното бюро от председателя на групата, господин Камал, който каза, че съм номиниран за министър-председател от своята партия, че съм една от големите надежди на консерваторите в Европейския парламент. Ние сме третата по големина група заради нашето влизане и ме предлага за поста заместник-председател. Имахме две вакантни места, а те решиха да запълним само едното с днешна дата. Получих този пост с пълно единодушие, бях одобрен от всички групи. Специално благодаря на групите на Англия и Полша, които са най-големи, без тях такова решение може да бъде взето. За първи път българска партия пробива на такова ниво в най-консервативната, най-елитарната група в Европейския парламент. По-настоящем съм втория по значимост, заедно с Джефри Ван Орден, Ашли Фокс и заместник-председателя, който е от гръцка страна. Сме четирима заместник-председатели и това е най-високата длъжност, която българин е вземал в тази фракция. Цялата група ще дойде в България. Те са поканени от мен на 30 август. Вчера имах потвърдителни разговори с господата Джефри Ван Орден и с господин Камал. Те ще водят голяма делегация на европейските консерватори по време на конгреса на нашата партия, втория национален конгрес в град Варна. С това, което аз получих като признание от тях, го приемам като признание не само за моята кандидатура, но и за България. За пръв път България получава такъв висок пост.